Дигна слава дело Исус! Радостта ще се достави най-вече в името на Исус, Боже! Нека да беше достатъчно хубава в Господа! Радвай си крепко в Бога тази вечер! Непрестанно викни към Царя и помилвай себе си в Бога тази вечер! Остави безпроблемни и достава в небесния Цар! Всичко согрешила тебе се хвали нея! Тебе се хвали нея! Аме се дига! Не се хвали нея! Всичко согреши нея! Тебе се хвали нея! Аме се дига! Само неса! Не се хвали нея! Непрестанно си ради в Господа и непрестанно изтикни Исус Христос, великият цар, могъщия Бог тази вечер. Духе Исусе, лоша нас, те аларесе. Гиля вас, Духе Исусе, лоша нас, те аларесе. Амин. Добре, може да седнем за малко време, докато изчакаме още хора да дойдат. Велики Господ, амин. Милостта на Бога трябва да вика към онзи, който познава истински небесния цар. Тази вечер нека да бъдем не части, а вкоренени части в Бога, понеже някои от нас само говориме, но пък не сме неговите части. Ние като Христова църква, благословена, ние сме Христовото тяло, така че нека да се ползваме достойно за това небесно и свято тяло. Тялото на Бога е чисто, свято, без петно или бръчка, без пороци. Така че който иска да живее в Бога, да бъде част от това нетленно тяло тук на земята. Така че слава на Всемогъщия цар. Амин! Амин! Добре, Бог да ни благослови. Вярвам, че си имаме прекрасно време тази вечер. И всеки, който отвори себе си, искам да бъдем тази вечер хора кастерни малко в сърцето. Да боли. Тогава има живот. Само мъртвият човек не го боли. Аз съм жив и искам да ми боли, защото Бог не казва, че не се лъжете, Бог не е за подигравка. Горе няма да отиде лъжеца, мошенника, прелюбодееца. Той няма място при Бога. Там ще бъде синът и дъщерята на Господа. Истинският, който му служи с дух, душа и тяло. Каже, позволи тази вечер духът да бъде благословен вътре в тебе. Нека Бог да даде духът човешки чрез Святия Дух, за да може да има живот. Грехът убива човешкия дух, но духът на всемогъщия Бог го възражда и го новоражда. Никой не знае много добре, но му трябваше време. Но пък ние днешно време чрез Святия Дух имаме тази мъдрост, да знаем, че който се обхожда в Господа, духът на Бога работи в него. Ще приемете сила чрез Святия Дух. Аз се изпомням тази история. Знаете ли, хора, аз само не говоря, направо може аз да говоря, аз съм там, където бяха апостолите, на това място, и Бог ни разкрива една прекрасна картина, че по време на Петдесятница стана земетресение. Алелуя! Гръмотевици! Божия глас дойде върху тях, така че те не бяха същите хора. Телата им беше не бяха покорни на тялото. Тялото им беше пълно със Святия Дух и той се покоряваше на Бога. Деформира Бог тялото им чрез Святия Дух. Те не знаеха, що говорят. Не знаеха, що правиха, понеже Божият Дух ги употребяваше за тялото си. Искам тази вечер Духът на Бога да деформира изцяло. Всяка част от тялото да бъде пълна със Святия Дух. Да няма и капка място за дявола. Капка място съмнение, това е врата отворена за дявола. В името на Исус затвори. Бог е нашето благословено, помазано спасение тук на земята. Поръсено с тази свещена и свята кръв, ние сме очистени. Бог да благослови. Добре, Гошо?
Хайде изпеем някоя песен, след това ще дадем време да служат нашите братя, както Бог им дава. Вярвам, че ще имаме добро време и ние сме добри хора. А добрият човек има добро сърце, има добро съкровище, има добри плодове. Нека да принесем достойни плодове за нашето покаяние пред Господ. Истинският покаян човек има истински плодове, достойни за служение пред Господ. Благодаря ви, Господи, да сте там, че можем да издигаме името на Бога, да хвалим Бога и святи име на това място, да издигаме славата на единородния Господ Исус Христос, непрестанно да видим към Царя за живот вътре в нас от името на Исус Христос. Благодаря ти, Боже. Благословен си, Господи!
Боже, Татко мой небесни, благодарим Ти, че сме събрани в Твоето свято име тази вечер с Тебе, Господи. Благодарим Ти, Господи, че имаме право да издигаме Твоето свято и могъщо име, Исусе. Благодарим Ти, Господи, че може да се почетем пред Тебе, Исусе, с песни, с молитва, с хваление, Исусе. Благодарим Ти за тази вечер, Господи, която Ти ни я даде, Исусе, и Ти благодарим за служителите, които ще послужат в нашия живот тази вечер, Господи. Моля Те това, което Те ще посеят в нас, Господи, то да бъде благословение за нашия живот, да бъде растеж за нашия живот, Исусе, и то да даде живот на нашите сърца, Исусе, да ни научи как да растеме, Господи, как да вървим в пътеките Ти, Исусе, да се да научиме, Господи, как да вървим според Твоите мисли, чрез Твоите дела, Господи. Ти да ни ръководиш, Господи, да направляваш, Исус, чрез Твоята воля, Исусе небесни. Ние се надяваме, уповаваме на Тебе, Исус, и Ти благодарим за милостта, Господи. Амин, Боже. Добре, може да седнем. Анка, айде, брат ми. Както Бог те води? Да, спомням. Няма да имам проблем. Добре, че ти. Защо? Намали ти може да бъде изключиш, че да практуриш. Днес, здравейте, да ви благославя. Много ми се ради сърцето. Много човешки. Казвам, Боже, още ли плачем за себе си? Боже, още ли страдаме за себе си? Боже, още ли искаме неща, които те са пак обвързани с нас? Искам да ти кажа, че много нещата, които ще разбереш тази вечер, ще те накарат да осъзнаеш целия си живот и до място, където ти се намираш. Дори нещо повече от това. Дори може да се окаже, че ти никога не си разбирал Бога и никога и с нищо не си бил положен в Бога.
Хора, думите, които използваме, са просто контакт с вас, за да може да обясним това, което Бог желае. Но Божията суверенна, съвършенна воля, тя няма думи, тя има дух и живот. И толкова дългогодишно християнство, което е основано само на човешките виждания, човешките възгледи за Бог, човешките разбирания за Бог. Това е едно християнство ограбено от смисъл. Едно християнство, което няма смисъл и въобще не е покрито с цената Христос. Това е един живот препълнен с хаос. Живот, който съществува само заради себе си. Бих искал това да стане с един магически момент. Просто така, вие да приемате Христос и да живеете заради Него. Но няма, вие ще бъдете в пълно съзнание. Вие ще страдате, че ви боли, че се крещавате смъртта му. Всичко вас ще ви боли. Сърцата ви ще изкарат на показ. Да видите, да разберете, че в Христос няма двоен стандарт. В Христос няма двама господаря. В Христос няма тъмнина и светлина. Знаете ли, приятели, че дявола не позволява да се проповядва благовестието. Тук на това място. Той се страхува. Вие да не се обърнете към Бога и да се смирите пред вашия жив Бог и да живеете заради Него. С всичко. С дишането си, с мислите си, с съществуването си. Всичко Той да бъде за вас. Да, страхува се. Но вие още повече се страхувате за вас си. За вашия живот. За вашите моменти във вашия живот. За страховете ви. За намеренията ви. За плановете ви. Колко е тежко, хора. Колко е тежко. Когато Божия Дух винаги си простира ръцете към нас. И когато нашите пътеки ни водят в нашите желания и в нашите намерения. Не мислете, че църквите са място на компромис. Църквата е Христовото тяло, там където всеки един трябва да бъде според стандарта Христос. И тази вечер ще чета от Словото, за да видите, че нищо не е направено безцелно. Ти не си преди Христа. Христос е преди тебе. И ти в Христос имаш смисъл. Извън Христос няма как да живееш за Бога. Извън Христос няма как да съществуваш за Бога. Виждате ли, че няма емоция? Мога ли да ти докосна емоциите, за да повярваш в Бога? Няма как. Дори ще те ядосам. Дори може да погледнеш на мен като човек, който умишлено по някакъв начин иска да те дразни. Но не е така, човек. Не е така. Защото аз не съм ти враг. Напротив, хора, които изпратени да слугуваме на вас, за да се обърнете към Бога и да оставите религията. Всичко това е капище изградено за теб самия. Ти си изградил тия богове, ти си изградил тия места, ти си изградил тия среди, за да дойдеш заради самия себе си, заради самия страх в себе си. Твоята молитва е основана от тебе, твоите думи идват от умът на страха ти, твоите уста говори твоите проблеми, твоите неща. Тази вечер ще чета Божията воля, според която ти не можеш да живееш за себе си. И тези, които чуват с духът си, те ще се покорят, но тия, които искат да ходят в пътищата си, те ще продължават в широкия път, там където всеки отива с дявола в ада. Боже, благодаря ти, защото Твоя Святи Дух е тук на това място и раздава истина и справедливост. И отсъжда, Господи. И казва, и иска, и изисква, така както е Христос, така да живеем. Защото е платена цена да има такъв живот на тази земя. Защото е платена цена да има хора такива, които са Христос и Христос в тях. Поклонници. На кое поклонници? На олтари човешки. Поклонници. На кое? На град, на мизерия, на сиромашия. Поклонници. Където сакатия като се изсери тръгва в пътя на буството. Където слепия като погледне тръгва да гледа мамона и желая и обича парите.
където болникът се изцели, започва да проклина Бога, защото няма вече пари да се радва на живота, защото не е вече умрял. Такъв ли живот търсите? Знаете ли за какво говоря? За това, защото Божия съд дойде върху дома си. И Бог започна първо от дома си. И всеки, който се нарича с Неговото име, ще се изплаши да използва името Христос на празно. Вие няма да може да спите на леглата си, просто така, защото искате да кажете, че Исус е Господ. Ако не приемате Божията воля, защо Христос е Господ? И да живеете, и да съществувате само заради Бога. Няма друг път за нас тук на тази земя. Света не е наш дом, света не е нашето сърце. Имането в света не е нашия живот. И ако ти си мислиш, че някой човек ти е дал християнство, което е препънано със света, ти лъжеш себе си и си водено слепец, който те води в дълбоката пропаст на ада. Всичко света ще изгние, ще бъде изгорено, ще изсъхне. Но не е така за тия, които са избрани в Бога и трябва да се смирят и да се покорят, за да живеят заради волята на Отца. Хора, казвам ви, до момента, който ти не си срещнат от Бога, ти си враг на Бога. Чувате ли, хора? До момента, който Бог не те приеме и не те научи за себе си и не започне да те възпитава, дисциплинира, да те води в пътищата си, да те струшава, да те удря шамари като любов от бащата и да те изгражда в вярност към Него. Като човек, който никога няма да се продаде за нищо на този свят, ти си враг на Бога. Врагът на Бога не може да говори името на Бога така. Той винаги говори: моля те, Господи, моля те, виж, аз съм слаб човек. За кое си слаб? За желанията си слаб. За това, което иска плътта ти. За това, което иска умът на твоята плът. Но я застани от страната на Бог и виж какво направи Бог. Той плати цена. Грехът да бъде ударен, унищожен. Така ли е? Да. Тогава можем ли да живеем в такава благодат, що Бог е платил цена? Така е. Тогава защо стоим от другата страна на цената? На жертвата, на кръвта и само пеем песни за тази кръв. Като едни песнопеятели, които нямат нищо общо от това, което пеят. За един съвършен живот, който е на небето. Какво ти е небето там, когато тук на земята ти не живееш за Бога и не можеш да живееш за Бога, защото страстите на твоята път обичат и желаят това, което следват, и ти със себе си, цялото си естество ходиш в този път. И идваш само тук, продадеш част от това, което си, било пари, било време, било работа, само да кажеш на Бога: съжалявам, Господи, съжалявам за греха си, обаче аз съм слаб. Бог не чува такива молитви. Бог е платил цена за благовестието си и благовестието има сила и власт. И това благовестие се нарича Христос. Не чува молитви, които мрънкат в греха и обичат греха с покритие, само да не се вижда. Напротив, греха трябва да бъде изкаран на показ, за да бъде ударен и унищожен. Защо го криеш, когато си роб на страха? Защо го криеш, когато това те унищожава? Срамно е. Болезнено е. Кой е църквата всъщност? Това не е църквата. Ние отделени от Бога църква ли сме? Ние без Христа в нас и ние в живота му църква ли сме? Когато Словото говори ясно и чисто и категорично, че само тези, които са в Христа, са Негови и се наричат църква Христова, защото Той е главата, Той управлява тялото. Какво да ти кажа още за Христос, когато животът ти не е започнал в Него? Какви думи искаш да чуеш, какви притчи, какви приказки, какви мъдрости искаш да чуеш, когато ти ги чуваш с ушите си и излизаш само на 50 метра зад теб и си вече поглънат от тъмнината. Не искаш ли живот, който наистина да представляваш Бога? Не искаш ли живот, който да е светлината за теб? Истинската, реална светлина, която те води и управлява в твоя живот. Ние всички представляваме тук благовестието и служението на Святия Дух. Благовестието, което не може човек да го проповядва. Животът, който човек не може да говори за него, а трябва да живее. Затова ще бъдете изпъдени от църквата и ще бъдете върнени с духа на Бога тук, като хора легитимни,
Вие все още не сте в църквата, хора. Чувате ли ме какво казвам? Събудете се. Тия мои братя бяха изхвърлени от човеци от църквата. Примерно казвам. Но те никога не са били в църква. Те са си мислили, че са били в църквата. Защото Бог поставя неговите си в себе си, в тялото си, в живота си. Какво мислите, че е църква? Храм, тухли, мазилка, какво е? Един човек, който се мъчи с това цял живот, или един човек, който цял живот ви краде, или един човек, който само знае да говори професионално за религията ли? Не, приятели, трябва да си осъзнаеме. Идват хора с духа на Бога. Идват хора, които не считат себе си за нищо. Идват хора, които живота им отнет от Бога и те нямат на този свят живот. Тия хора ще ви светят винаги. Те винаги ще ви изобличават, защото използват името на техния баща, а сте нелегитимни. Боли ли? А не бива, защото това ще ви накара да се замислите. Едно християнство, измислено човеците, е по този начин. Хора, седящи по скамейките и мрънкащи името на Бога. Хора, които никога няма да заживеят само заради Бога на този свят. Но ще търсят двойния стандарт, двойните пътища. Всички сме виновни, защото не търсиме Бога, не искаме Божията воля, заповедите, авторитета му. Казваме, че го обичаме, но го обичаме на уста, защото сърцето ни е покварено с плътта и с мърсотията на тази плът. Тогава какво трябва? Трябва да се покаем всичките и да кажем: Боже мой, Господи, защо съм такъв? Не искам да спре това. Ти си, косата ти е бяла вече. 60 години живееш в страх и грях. Още ли искаш да живееш в страх и грях? Тези, които търсят живот, да годят на себе си, да умират в греха. Тогава как ти ги освещаваш? Тогава как да ви кажем, че отивате в спасение, когато самите вие още през живота си избрахте греха? И яда, хора! Лъжци да бъдеме, кажете! Няма ли да се осъзнаваме всичките? Покайте се и се обърнете към Бога! Бог е живот, хора! Боже, Твоя дух е навсякъде. Моля те, Татко Небесен. Аз знам, че Твоя дух дава живот. Твоя дух е всичко. Моля те, Твоето царство да дойде във власт над живота. В името на Исус. Вижте, ще чета за стандарта Христос. Ако не отговаряте на този стандарт, значи имате страшна нужда от Христос. Ако сте според това, което чета, елате и слугувайте. Елате и слугувайте на нас, които можете да е светъл. Давайте всичко, защото Бог ви е дал. Но ако не сте там, не лъжете себе си, не лъжете и нас. Скъсайте върху себе си всичко. Останете голи пред Бога, сърцата ви се виждат. И се покайте заради Божията воля. Защото Божията воля не е да знаеш да се молиш и да искаш неща от Бога, но Божията воля се нарича Христос. И аз ще я чета сега. Чуйте ли? Имате ли Библия? Който има да следва. Ефесяни 1 глава. Чуйте какво казва. Павел, с Божията воля апостол. Иван, с Божията воля християни. Гоги, с Божията воля християни. Или не? Иван пожелава да бъде християн. О, колко е различно! Защото знаете ли за какво става въпрос? Че тази воля управлява този апостол. И че тази воля би трябвало да управлява тък като такъв християнин. Чуйте много. До светиите и верните в Христа Исус, които са в Ефес. Свети и верни. Имаш ли такова сърце? Имаш ли такъв живот на светия и вяра? Или да, ако си такъв, пак повтарям, започни да слугуваш на хората. Не се крий някъде по света, защото явно не си. Защото ако човек наистина достигне до този живот да бъде притежаван от Бога и животът му наистина да бъде под управлението на духа на Бога,
Не ми казвай, че трябва да раздадеш живота си за света. Защото си като един богат младеж, който не може да продаде богатството си, а е готов да спазва, да продължава да спазва заповедите. Да не краде, да не убива, да не лъже. Но никога да продаде всичко. А ние говориме точно за духа на Бога, който те кара и който ти дава силата да умреш със себе си. Да продаде той всичко от тебе. Не ти, той. Той не скара цялото ти мазе на показ. Цялото ти сърце да бъде продадено. Да се махне старото в живота ти. Чуйте на там. Благодат и мир да бъде на вас от Бога, нашия Отец и от Господа Исуса Христа. Благословен Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословен със всяко духовно благословение в небесни места. Христос е нашето благословение, но човешко благословение ли е това? За кое е благословение? Кой може да каже, че Исус е благословение за него? Той е, който обича парите ли? Той е, който обича себе си ли? Кога? Кога ти в Христос ще намериш среднолюбител? Кога ти ще намериш в Христос рачен човек? Кога ти ще намериш човек егоист в Христос? Хора, нали разбирате? Разбирате какво е вече. Част по част разбирате какво е християни. Я казвам, мен ми трябва 50 години, за да стана такъв. Лъжецо, върви си в пътищата. Върви си в желанията и намеренията. Ти суевернико, който си направил църквата разбойнически вертеп на твоите желания и мисли. Ти мислиш, че тази църква принадлежи на плътта ти. Не, дявол е мръсен. Това е на Христос тялото, то е свято. Но аз, братко, не мога да бъда такъв. Напротив, ще бъдеш. Ще бъдеш, защото Святия Дух, когато царува и управлява, ги прави такива, моите братя и сестри. Ама до сега не ни е говорено така. Ще ви бъде говорено така. Защото Божия Дух си взима властта върху народа си. И до сега, ако сте слугували на човешките си желания и намерения, Бог ще скъса това. Той ще ви пусти в постелите. Ще ви накара да бъдете като лудите. Вие няма да можете да мислите за нищо друго, след за Него. Затова ще се плашите в домовете си, защото ще кажете, не, аз не се плаша от дявола, но всемогъщия, Той е жив за мене, а вие днеска не се плашите от Него, а от смъртта и от света. Казвате, че го обичате. С каква простота? Къде е сърцето това, което лъже, че казва, че обича Бога? Изкарайте това сърце да го видиме. Да видим какво има в него, че да видите, че е предпълнено с тъмнина. Чуйте на там. Християните, истинските в момента чета, тези, които са по образа на това, което Бог желае. Не казвайте, че няма да знаете вече какво е християнин. Ето това е. Защото това е Христос. А ако вие сте фалшиви и мете, покайте се на секундата. Ако нямате такъв живот, покайте се и се обърнете към Бога. За да бъдете благословени, както на себе си, така и на хората покрай вас. Какво си мислите, че християнството е 100 годишна практика ли? Да посещавате църкви, да правите разни неща по време на празници ли? Това е живот, хора! Платени с много човешки животи! В ранната църква са били убивани хората и до сега са убивани малтретирани хора заради Христос, живия Бог, защото те не вярват за печалба, а вярват само в живота и излизат пред всички надчасти власти на този свят заради живия Господ. А ти седиш и спиш. Или може би си активен. Активен в кое? В кое е активен? Да се плашиш за себе си? Да се страхуваш за себе си? Ето тази вечер чета стандарта Христос. Ако не отговаряш, аз не ти казвам по-човешки да тръгнеш да се покаеш. Ако не ти е мястото тук, питай Бога, защо си тук? Питай себе си, защо си дошъл на църква? Какво искаш от църквата? Ще грабиш ли Бога? Парите ли му искаш? Бог не е Бог мамон. Той има царства, той има всичко, но той ги дава на сърцето, което е справедливо и препълнено с духът и мирът му, хора. Той не дава на алчните хора. Той ако направи така, че алчният човек да е забогатял, той го е направил, за да тури жар на главата му. За да му каже, ето това ти беше наградата, сега върви в ада. Невернико! Ти, братко, ако вземеш да направиш църква, никой няма ти идва в църква. Никой не ми трябва. Никой не ми трябва. Трябва ми моя Бог да бъде с мен. И ще викам от планини, от небето, откъдето трябва, по земята. Амин. Всичко ще пропадне заради името на Господа. Амин.
Чуйте сега. 4 стих на 1 глава Ефесяни. Като ни е избрал в Него преди създанието на света, за да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов. Избрани сме да бъдем святи и недостатък, в недостатък. Святи без недостатък пред Него в любов. Ще го постигнеш ли това? Няма как. Постигна ли го? Няма как. Тогава какво? Трябва да разберем, че Святия Дух е този. Колко от вас сте чували за Святия Дух, който може да направи това? Знаете ли какво е Святия Дух? А защо мислите, че знаете кой е Господ Исус Христос? Той единствен изявява Господа. Чуйте надолу. Като ни е предупредил да му бъдем осиновени чрез Исус Христа по благоволението на своята воля. За похвалата на славната си благодат, с която ни е обдарила въздумения си. Ти си специален, но в Христос. Трябва да живееш такъв, какъвто е Той. В когото имаме изкуплението си, чрез кръвта му, прощението на прегрешенията ни, според богатството на Неговата благодат, която е направила да доставя нам изобилно всяка мъдрост и разумнение. Сега, какво е твоето разбиране за Христос и твоето мъдруване и твоето това за тебе, който се нарича християнство? Твоето редовно посещение на църква или не редовно? Мотивацията ти да бъдеш в църква просто защото трябва да бъдеш? Твоята зависимост от това посещение в църква? Хора, тук се говори за едни хора, които още преди създанието на света са избрани от Бог да бъдат в Христа и да живеят със сърце Христово и да нямат живот за себе си и да не дишат и съществуват заради себе си. Питам те, ти ли си това? Ти ли си това? Или ти си човекът, който търси нещо от Бога за себе си? Ти ли си човекът, който ще живее заради Бога, съществува и ще прекара живота си на тази земя само заради Христос? Ти ли си, питам? Ти ли си? Ако си ти, Бог ще те намери. Бог ще започне да те обучава. Ще промени живота ти. Когато е направено да доставя нам изобилно всяка мъдрост, става въпрос за добротта. Като ни открил тайната си воля според вагното намерение, което положил в себе си, за да се приложи, когато се изпълнят времената, да събере в Христа всичко това, което е небесно и земя. В Него казал, когато станахме наследство, като бяхме предопределени на това, според намерението на Бога. Какво значи това да си Негов? Ти не можеш да избягаш от това. Но всъщност твоето желание, твоята човешка воля може да спре Бога за много дълго време. И от човек, който наистина иска да угоди на Бога, се превръщаш в един човек, който се пазари с Бога с целия си живот. Влизаш на 15 години в църква и ставаш на 50 години в църква и всичките 35 години ти се пазариш с Бога, колко да те притежава. Моля те, Господи, давам ти само това, а всичко останало е за мене. Разбирате ли за какво говоря? Тъй, защото да бъдем за похвала на Неговата слава, ние, от които напред се надахме на Христа. Когато вие, като чухте Словото на истината, сиреч благовестието на спасението, когато като повярвате, бяхте запечатани с обещания на Святия Дух. Амин. Вие чухте ли благовестието? И имате ли Святия Дух? Всичко това, приятели, трябва да произведе живота. Ти не ми казвай, че имаш Святия Дух. Святия Дух, който не те овъзрастява в Бога. Святия Дух, който не те кара да познаваш Бога. Ти казваш, че имаш Святия Дух, когато знаеш какво трябва да правиш в църква ли. Това може да го правиш дори да не си вярваш. Това може да го правиш в дома си. Да нахраниш някой, да сготвиш на някой. Да кажеш добра приказка на мъжът и на жената. Това не са неща, които може да кажа, че само вярващия човек ги прилага. Напротив, това е култура в света. Това е човек, който иска да даде нещо на друг човек. Но когато човекът живее за Христос, той трябва да отговаря на стандарта Христос. Колко от вас обичате Христос? Трябва да живеете като Христос. Иначе няма. Иначе лъжите себе си. Иначе лъжите себе си.
Святия Дух, който е залог за нашето наследство, да бъде изкупено притежанието на Бога, да бъдете за похвала на Неговата слава. Затова аз като чух вярата ви в Господа и за любовта, която сте показали към всички свети, казват към ефесяните, непрестанно благодаря за вас и споменавам в молитвите. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете. Дано ви се даде това откровение. Обаче знаете ли какво ще стане, ако ви се даде това откровение? Ако ви се даде това откровение, вие няма да живеете за вас. Той ще бъде разкрит пред вас. Вие осъдне на там, това име няма да го използвате на празно. Чувате ли, приятели? Затова служението на Святия Дух е най-мощното и най-истинското и най-голямата личност, която трябва да ви послужи. Не човек, не човешки ум, не човешко разбиране, но самия жив Бог. Амин. И когато Той го направи, виждате ли какво става, приятели? Вие вече не сте там в Казанлък, а сте някъде по пътищата, защото трябва да свидетелствате, че Господ е жив и хората да бъдат по стандарта Христос в името на Отец, Сина и Святия Дух. Но тогава, без Него ти няма какво да казваш. Без Него ще мръкаш тук и ще казваш, ай си какво направи Бог? Бог ме нахрани и цели ме. Там вътре страховете ти седат. Сега ще четеме за сърцето ти и за реалния живот, който преживява сърцето ти и реалният ти човек. Ти си избран за такъв живот, но ти се двумиш. Ти не можеш да повярваш дали ще участваш в такъв живот. Славен. Такъв, който само Христос да е в тебе. Такъв, който тебе те няма. Мисли ли, че има такъв живот, хора? А? Дали има и Христос? Дали има и Христос? Дали има Бог? Сериозно? А защо не живеете както Той повелява? А? Пастор казва живее. А вие защо не казвате, че живеете? Той сега, ако лъже, носи отговорност. Ако вие лъжете, вие носите. Ако аз лъжа, преди всичките носи отговорност. Хора, ако не се покаяме всичките, не се обърнем към Бога, за да живеем истински живот, няма как Бог да бъде с нас и в нашия живот. Защо да бъде, когато ние следваме волята му и целите му и намеренията му? Така. Нека да прочетем сега. Братите ми, знаят какво ще чета, защото всеки човек трябва да чуе за това. Защото принципно хората криеме тия неща и се плашим от тях. Но ние трябва да знаем, че Христос наистина плати цената точно заради това. За да има хора свободни от кое? От греха. Хора свободни от греха. Представяш си си от такъв живот? Свободен от греха. Как се виждаш такъв? Свободен от греха и същевременно живееш в света. Лъжиме себе си. Господи, аз съм свободен от греха, така говори песента на поета. И живее в света с пълна страст и желание да бъде там. Цялата му любов сири в света и идва недълго време за пее за изкуплението. Колко лицемерно и колко лъжливо е всичко. И вие се очаквате и си мислите, че никога няма да има хора, които да говорят истината. Ако не съм аз, други ще дойдат. Ако не се те, други ще дойдат. Но с хора, които живеят такъв живот. Отделени от света, отделени от греха. Я казвам, а защо? Какво е греха? Да спазваш нещата ли? Не. Единствена, който наистина премахва греха е самия Бог. Той, когато е там, няма грех. Не когато правиш или не правиш, но когато живия Бог те притежава живота, когато Той е в тебе, ти нямаш грех. Ще кажете ли да и амин с желание така да бъде? Добре. Чуйте какво казва Римляни 6 глава. Тогава какво? Да речем ли, нека да останем в греха, за да се умножи благодатта. Това е много добър въпрос, съвременен и много практикуващ се от много църкви. И много пастори използват този стих да наречат благодатта милост. Ела днеска на църква с греха си
и ти приемаш милост и утре пак отиваш в света и още това и още дявол още те мъчи, ти пак идваш и пак се умиваш и пак се изкалваш. И както казвам, 120 сери на блудния син, се идва блудния син и се си отива. Дали е така, бе? Дали ако Бог освобождава, не може да освободи? Знаете ли кога си свободен? Когато останеш при баща си. Когато останеш завинаги при него и той притежава живота. А ти си мислиш, но аз ще дойда пак в неделница. Ще намериш само пастора. Той пак ще те окъпе с думи, ако трябва и с реална вода. И ще тръгнеш. Ще изкараш някакво стотинки или левчета или много пари, ще платиш за себе си и пак ще се върнеш. И ти го правиш всяка неделя. И станеш много добре. Плащаш на Бога с много неща. Чуйте по-надолу. Да не бъде, казва апостол Павел. Не ти апостоли днеска, апостол Павел казва. И той държи стандарт на Христос. И той плачеше тогава за този живот Христос. И със скърби и отестение проповядваше живота, защото не искаше никой да вкара бесовски учения и светът в църквата, защото е платена цена църквата да бъде животът Христос. Чуйте по-надолу. Да не бъде. Ние, които сме умрели към греха, как ще живеем вече в него? Той пита. Как ти, който си християнин, би трябвало да си умрял към греха, но защо си жив? Започва ли вече да ви става ясно? Или си християнин, или си жив към греха. Или си умрял към греха, или си жив към греха. Не може греха да те управлява с такава степен, че да те завежда света, да те държи в света. Цялото ти богатство да бъде в света. Цялата ти мъдрост да идва в света. Всичко, което говориш за Бога, да е свързано с света. И си мислиш, че грехът е оставил. Напротив, той се е скрил и те управлява. Чуйте. Или не знаете, че ние всички, които се кръстихме да участваме в Исуса Христа, кръстихме се да участваме в смъртта му. Кръстени ли сте? В кое? По кое време? Къде? Защо? Кога? Знаете ли какво учение вие се кръщавате? Кръщавате се в огън, в живот, който е божествен. Кога бяхте кръстени така? Защо нямате плода на това кръщение? Защо казвате, че сте християни, всъщност не отговаряте на минималното от християнството? Още ли ще се лъжем себе си? Още ли ще казваме на служителите, да, ти си ме кръстил и сега съм християнин? Защото аз мога да те лъжа, че си християнин за моя полза, но ти трябва да търси живота, за да не ти бъде отнет. Чувате ли? Днешното християнство е с препълнени проповедници, които искат да те загубят там на седалката и да чуваш само и да печелят от тебе. Чувате ли, хора? Дали го боли Борко? Не би го боляло, защото сърцето му е чисто. Той знае, че какво да печели от тебе. Но ако е алче, човек ще го боли. Така ли, хора? И ако вие търсите хора, които да ви проповядват двоен стандарт, може и с греха малко, може и с света малко, може и с парите на дявола, може и с дявола и с Бога, вие поддържате хора, които ви командват, господари, които всъщност господарствуват над греха ви и ви карат да ходите в път. Познавате ли такива християни? Погледнете се и ще се запознаете. Каните се на хора, които изглеждат добре, които са постигнали успехи по-човешки. Чуйте по-надолу какво казва той. Ако си се кръстил в смъртта на Христос, ти си умрял за себе си. Виждате ли колко лесно би било за богатия младеж в притчата? Всичко да продаде. Ето го начина. Бъде кръстен в смъртта на Христос и всичко това, което държи живота, сърцето ти от света, ще бъде анулирано, защото то седи под формата на грех. Но ако не си кръстен в живота, в смъртта и живота на Христос, не очаквай нищо да се промени в живота. Ти се кръщаваш в ритуализъм, в правене на неща. Това правиш, другото се уморяваш, третото вършиш, четвърто лъжеш. Неща, които ги поддържаш дългогодишно. И казваш, че си християнин с безсрамие. И гледаш очите Бог. Пресече не го виждаш и му казваш, аз съм твой. Кога си бил Него? Кога, Господи, съм бил Твой? Кога съм ходил в Твоите пътища, Боже? Кога съм Те познавал, че да лъжа, Господи? Кога, татко? Спри ме, Господи, завържи устата ми да не говоря лъжа.
Смени сърцето ми, дай ми нов дух, ново сърце, но да бъда така, както Ти искаш, Господи. За какво християнство идвате Вие? Защо сте тук? Кой ви извика? Кой ви доведе? Болката ли? Страха ли? Когато фърлиш мерзост по лицето на Бога, ти определяш Бога като идол, защото не черпиш от живота му, защото не ходиш в живота му. Затова, чуйте 4 стих. Чрез кръщението ние се погребахме с Него, да участваме в смърт, тъй, защото както Христос биде възкръсен от мъртвите, чрез славата на Отца, така и ние да ходим в новия живот. Не може без смърт в Христа. Как се умира в Христа? Ще ти кажа как се живее без Христа, а ти ще разбереш защо се нуждаеш от Христос. Виждате ли, че света не се маха от вас? Кой може да те удари от света? Само света ли? Заради Христос. Заради тази съвършена воля. Стига с тия пазарлъци. Ти не се боиш от Бога. Ти не обичаш Бога, когато издигаш Христос от целия си живот. Ти не си притежаван от Бога, защото нямаш повод за какво. Но когато притежаван от Бога, ти живееш заради Бога, тогава Христос се издига в живота. Погребахме се с Него и Христос бъде възкресен. Защото, ако сме се съединили с Него чрез смърт, подобна на Неговата, ще се съединим и чрез Неговото възкресение, подобна на Него. Като знаем, 6 стих, че нашето старо естество бе разпънато с Него, за да се унищожи тялото на греха. Та да не робуваме вече на греха. Ти дали ли си старото естество да бъде разпънато? Дали ли си го? Остави ли си го на Христос, Той да го разпъне? Християнство, дадена форма. Идваш на гости. Тук ти е подготвено всичко. Проповедник, информация, плачене, музика. Всичко ти е готово и идваш. Христос трябва да притежава падението ти. Христос трябва да притежава падението ти. Той трябва да го вземе от тебе, за да го разпъне, за да го премахне от живота ти. Но ти не го даваш. Защото там е цялата ти история на живота. Там е всичко, което обичаш. Хората, които ги почиташ. Любовта, която изпитваш към света. Всичко това, което те ограбва света, там е. Страховете ти, победите ти, гордостта ти, себелюбието ти, егоцентризмът ти. Всичко е в това старо естество. А ти го държиш за себе си, защото някой ти е казал: елате на църква, по-добре да дойдете на църква, защото като сте в църква, вие не сте света. Но май ви излъгал. Защото не всеки, който пристъпва това прак, иска Бога и така станахте много. Та дори командвате църквите днеска. Пътският човек има власт на това място. Чувате ли, хора? Знаете ли колко много църкви има по лицето на земята така? Някой казва: добре, кой ще сложи поправка? Бога. Но то се нуждае от своите си. И затова ние викаме тази вечер: ако си Негов, обърни се към Бога, за да те облече Бога със себе си и да те изпрати в пътя на Неговото посвещение и на святия му път Христос, да вървиш във волята на Бога. Притчи, проповеди, моралност, ум, световен, бесовска мъдрост, всичко това го считай за мерзост и вземи живота Христос. Колко умен ще станеш, за да кажеш на това отвъка, че с умността си позна Христа? Лъжеш се. Няма ум, който може да познае Христа. Христос е живот. Колко интересен ще станеш през хората с цялото ти проповядване. Цялото ти кръсторечие ще отиде в ада заедно с този, който говори. Но човекът, който слугува на Бога, е по-нисък от прахта на тази земя. Заради живия Бог. Трябва да се събуди този град и рече отива в ада с всички църкви служители. Чувате ли? Христос е платил цена, за да има живот. Защото ако сме се съединили със смърт подобна на Неговото, ще се съединим чрез възкресение подобно на Неговото. Както възкресението, като знаем, че нашето старо естество бе разпънато с Него. Знаеш ли го? Дали ли си го? Имаш ли благодата да знаеш, че твоето тяло е разпънато? Ще го разбереш, ако си преживял смърт в Христа. Преживял ли си смъртта в Христа? Само човекът, който умрял за себе си, може да каже: да,
Аз го знам това. Той ме унищожи и аз бях за себе си, но сега живея за него. Знаете ли, че всички апостоли до един, че всички в ранната църква бяха ударени с тая смърт на Христос. Иначе тия хора не живееха за себе си. Нямаха смисъл, нямаха мечти, нямаха планове за себе си. Всичко, което беше Христос. Къде е тази църква? Защото го няма този Бог, който управлява тази църква. Тя ще управлява хора, които живеят по този начин и ще управлява хора, които живеят и дишат заради това, което Бог заповядва и иска да го свърши. Вие ли сте хората, които трябва да чуете тия неща? Дали сте вие? Дали сте вие хора? Защото който е умрял, той е оправдан от греха. Това фантастика ли е? Какво е това? Какво говоря аз? Какво чета? Забранено ли е това да чета? Който е умрял е оправдан от греха. С други думи, греха не го владее. Да. Ти си жена, ти си мъж. Къде е християнството според този стандарт? Къде е истината на това? Защо го нямаш това свидетелство? Аз го имам символичното. Аз имам кръщение. Какво кръщение? Ти си кръщал заради болестите си. Заради това, че си гладен или си беден или си сакат или си някакси болен там. Къде е кръщението в Христа, където те прави син на Бога и живееш само заради бащата? Кажете ми къде е? За да го представяме по-човешки на света, но няма да работи, защото той идва от небето, защото неговите синове идват от небето. Те нямат нищо общо с тази земя. Не ми казва, че си християнин, когато Христос не е в тебе. Защото който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христа, вярваме, че ще и да живеем с Него. Това е. Братя, това е. Един нов живот, който ти живееш само заради Бога, само заради бащата, само заради Неговата воля. И тогава се прави толкова хора умрели за себе си, живеещи само заради Бога. Това е святото тяло на Христос. Никой не може да излезе против такова тяло, защото Бог царува на Него. Царството на Гошо, царството на Пешо, царството на Данчо, царството на... Ели си кой? Царства човешки, които ни управляват. Вие няма ли да се събудите днеска? Няма ли да се покаете заради самия Бог, а не заради вашите проблеми и желания? Колко бедни трябва да станете, за да видите, че Бог е жив? Колко ударени от тъмнината и да страдате заради себе, за да се обърнете към Бога? Нищо това няма да ви накара да се покаете. Защото трябва да заридаете заради Бога. Заради Бога да скърбите, че го нямате, че не се покладите и не го познавате и не вършите волята му. Както казвам, Исус гледа двама души, един се покава, другия казва: аз, Господи, и говори на живия Бог с цялото лицемерно сърце, с сърце, което цял живот лъже и е манипулатор и е лицемер, но той стои пред Бога и казва: аз, Боже, си давам десятка. Аз посещавам синагога. Аз давам ели си какво. Аз правя храна бедните. Давам супа на много бедните, за да станат още по-бедни. Обличам ония пък му давам пари, другия му отивам посредно с него на болницата. Ония му отварям, качвам го в колата си, моя Мерцедес го качвам. Господи! Така казва фарисея. Оня казва: Господи, се греши, покайвам се. Ай имитира някой от тия двамата. Кой ти е по-лесно? Кой ти е по-лесно да станеш едно с него? Май с това, който казва какво прави за Бога. Така е днеска. Така си днеска. Вие меч ли искате? Тояга ли искате от Бога? Или любов, която идва с послушание към Бога? Тогава бъдете покорни. Паднете по лицата си и живейте така пред Бога. Смирени, кротки и вършете Божията воля. Колко ти бе дадено толкова, но не мърсувайте с желанията си. Но не общувайте с будницата. Не седете по трапезите на нечестивците. Не бъдете приятели с тия хора, които правят пазарлъци със света. Хора, които донесат света в църквите. Знайки, че Христос, като биде възкресен от мъртвите, не умира вече. Смъртта няма вече власт на него. Защото смъртта, с която умря, той умря за греха веднъж за винаги.
А животът, който го живее, живее го за Бога. 11 стих. Така вие читайте себе си за мъртви към греха. Читай се. Как ще го направиш лъжливо сърце? Как ще го направиш лъжлив паднал ум? Как ще кажеш, читам се, когато си жив и енергичен и толкова обичаш всичко, което е противно на Бога? Няма как. Думата читаме благодат. Да ти се даде да живееш такъв живот е благодат от Бога. За да познаеш смъртта и да влезеш в смъртта на Бога и да възкръснеш за нов живот. Тя казва това фантастика. Върви си по пътя на честилица. Това е живота на моят Бог Христос. На моят живот. Ако за тебе е фантастика, върви си по пътя. Това е животът, който трябва да го живее всеки един избран. Амин. Иначе няма легитимност за тебе. Иначе няма. Ти никой няма, ти оставаш незаконен син. Както го казвам навсякъде. Незаконен син, който си избрал баща. И реши незаконния син да каже на Бога, ти си ми баща. Мъкни лъжецо! Синовете на Бога са от Него, те се раждат от Него, имат Неговия ум, Неговото сърце, Неговия дух. Така. Ама аз, защото съм много беден, много болен, нека да бъда син на Бога. Мъкни, милостта на Бога е вечна и тя ще погрижи за тебе. Но не влизай в редиците на Христовите деца. Там, където Христос управлява. Не прави дом това, което не ти е дом. Ама аз съм беден. Човеко, моли се. Виж цветята, те не се молят, какво ги обличат. Виж птичките, те не се молят. Но Бог ги храни. Виж дърветата. Така и с неверниците. Бог е справедлив. Но за децата си Той е приготвил живота Христос. Амин. Не обърквай нещата. Съди се. Така считайте себе си за мъртви към греха, а живи към Бога в Христа Исуса. И тъй, да не царува грехът във вашето смъртно тяло, да се покорявате на неговите страсти. Възможно ли това? Хора, има ли пример? Хора, има ли такива хора? Ако сме във ранната църква и четеме това, айде, аз с вас седа там и апостол Павел чете това нещо или го говори, защото това е послание, той го писал човека. Но ако го говори, първо, всички ние тук няма да сме там, защото ще се срамуваме да бъдем там, където хората наистина общуват, живее Бог и слугуват. Защото това са хора, които умряха за себе си. А ти, лихвари, прелюбодейци, проститутки, мърсотия, всичко в църквата и царува и управлява. И пастор ти казва, добре, спасил се. Кой се е спасил, когато той те управлява? Кой се е спасил, когато тя ти лъха смъртта си в живота ти? Кой? Кажи ми. Когато сетено трябва да управлява и да царува. Кой? Платени сте с цена скъпа. Му идват хората ви купуват без пари, само заради властта на човеците. Нито представяте телесните си части като уръдие на правдата, но представяте себе си на Бога като оживели от мъртвите и телесните си части на Бога като уръдие на правдата. Виждате ли? Телесните си части, тялото си, уръдие на правдата. Две различни неща. Човекът, който е умрял, неговите телесни части нямат ум, те нямат енергия, те нямат живот, те не могат да бъдат командвани от пътя. Но човекът, който е жив, аз те разбирам, 7 глава, продължава Павел да обяснява. Аз те разбирам, ти си неспособен да излезнеш, но остави всяка дух да преминеш с силата и авторитета, който е изработено в Христа, да унищожи това тяло на греха, за да ти даде нов живот, там където това тяло вече работи със светостта. Чуйте надолу. Тогава какво? Съжалявам, разкоча. Защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Каква е разликата? Какво значи закон и какво значи благодат? Защо благодата там няма грех? А защо в закона там грехът те владее? Нещо, което е изписано върху тялото ти. Нещо, което ти се раждаш с него. И ти го виждаш. Колко пъти се опитваш с добродетели да избягаш от дявола?
правил си хубави неща, правил си реситно, давал си, не си давал, показвал си любов частично, правил си много хубави неща. Но няма как да бягаш. Ти си там, в зъбите на закона. Защо? Казвам, че закона е дявол. Но работата на закона е да изкарва на показ греха. И той изисква от тебе още да бъде изкарано, още да бъде изкарано. И кога спира това? Когато преминеш в Христа и умреш за себе си, ти ставаш свободен от греха. Виждате ли реализма на този живот? Истинността му. Чуйте надолу. Не знаете ли тогава какво да грешим, защото не сме под закона, под благодат да не бъде? Не знаете ли, че комуто предавате себе си, като послушни слуги сте на оня, комуто се покорявате? Било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда. Благодарение обаче Богу, че като бяхте слуги на греха, вие се покорихте от сърце на ония образец на вероучение, когато бяхте обучени. И освободени от греха, станахте слуги на правдата. Няма как да бъдеш слуга на правдата, ако не си освободен от греха. Чуваш ли го? Няма как да бъдеш слуга на правдата, ако не си освободен от греха. Умът ти може да знае много неща и с тези неща, които знаеш, като чистота, святост, праведност и всичките неща, които са в Христос, да страдаш. И ти го знаеш, че Христос за тебе е като камък на шията ти, не като свобода. Защото ти нищо не можеш да преживееш от това, което е Той. Той е като тежък камък. Мачкате, съсипвате. И ти го виждаш. Единственото нещо реално е за тебе това, което преживяваш. Тежестта и горестта. И това, че ти си неспособен и живееш собствения си хаос. Така ли, хора? Така е. Защо е така? Защото там седи тялото на падението. Тялото, което трябва да бъде ударено със смъртта на Христос. Разпънато. Впроче, като предавате телесните части като слуги на нечистотата и на беззаконието, което докарва още беззаконие, така сега предайте частите си като слуги на правдата, която докарва святост. Амин. Виждате ли новия живот? За какво става въпрос? Правдата, която естествено се обяснява само в Христос, няма смисъл без Христос, докарва святост. Каква е тази святост? Святост да изпълняваш закона ли? Святост такава човешка ли, когато ти се бездиш? Докарва ти живота, способността на Бога, на Христос, на благодата вътре в тебе. Живот, който извира от тебе. Живот, който го имаш в новия човек, в Христос, в новото сърце. Но каквото и да кажа, това за тебе е чиста фантастика. Чиста фантастика. Защото ти си от другата страна. Там, където си мачкан от самия тебе си. Там, където плътта бушува в тебе и страстите на плътта бушуват и ти няма как да ги угасиш. Няма спор. Така е. Със смърт се гаси. Те се унищожават в смъртта на Христос. Но ти казва, че си кръстен. В кое? Кога? По кое време? Ако си бил кръстен, ти трябваше да бъдеш умрял. Или да се пазариме. Не, брат, не говори така, ние сме кръстени. Добре, кръстен си, но виж плода от това кръщение. Докарва нов живот. Святост, правда. Живот, който си отделен за Бога. Живот, който живееш в царството на Бога. Живот, който ти си отделен за Бога и света няма влияние на тебе и няма нищо, което да те граби от света. Живот, който не ти казва някой, не прави това, не прави това, не прави това. Защото твоето сърце не прави нищо, което идва от ада. И заради дявола. Защото е сърце препълнено с благодат и живот. От Христос и за Христос и чрез Христос. Виждате ли стандарта Христос какъв е? Сега, има още. Знам, че вашата църква обичат рано да си тръгва. Така ли или не? Имате работа, ще готвите. Там гледате децата. Царството на Бога, царството на земята. Нека завършим и седма глава и ще какъв плод имате тогава от тези неща? Неща, за които сега се срамувате. Защото съдбината има смърт. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, слугите на Бога свободно от греха. Така ли, приятели? Слугите на Бога свободно от греха.
слугите на Бога свободно от греха. Да, защото те ползват завета на Христос с баща му. Те ползват кръвта му, святата, чистата, с цялата мощ и сила на това, което е тя. Те ползват жертвата му. И те живеят в тази жертва. Съществуват в тази жертва. Но сега, като се освободихте от греха, само тогава станете слуги на Бога. Само тогава. Не ми казва, че знаеш да говориш за Бога. Не ми казва, че си проповедник или служител и там някакви неща. Ето го стандарта. Умрял си за греха, умрял си за себе си, умрял си за всичко това, което е падението, си слуга на Бога. В този момент си слуга на себе си. Слуга на собствени си желания, планове, мечти и цели. Okay. Но сега, като се освободихте от греха и станете слуги на Бога, имате за плод това. Имате плода това, че отивате в святост по-голяма и по-голяма заради Христос. На което истината е вечен живот. Защото, знаете този стих много добре, заплатата на греха какво е? Смърт. А Божия дар е вечен живот в Христа Исуса. Или не знаете, братя, че законът владее на човека само докато той е жив. Чувате ли? Хора, осъзнайте. Ние идваме за да ви говорим благовестието такова каквото е, ако искате да живеете в Христос. Иначе ще останете такива каквито сте. Още 20 години непроменени. И когато дойде секундата на вашия свършек на този живот, ще се чудите къде отивате. На небето ли там, където отиват дъвината? Кой ще бъде виновен тогава? Кой ще поеме грижите тогава? Няма никой. Защото всичките тия, които не читат смъртта на Христос за нещо важно, те хвърлят презрение пред нея. По нея, така. И казват, моля те, Господи, използват молитвата в устата си, заради сърцата си да нахранят стомасите си и намеренията си. Чуйте, законът владее на човека само докато той е жив. Защото омъжената жена е вързана чрез закона за мъжа, докато той е жив. Но когато мъжът умре, тя се освобождава от мъжевия закон. С други думи, какво казва Павел? Че ако мъжът умре, ти нямаш обвързване вече с този мъж, този авторитет, който те държи. Чуйте по-надолу. И тъй, ако при живота на мъжа си тя се омъжи за друг мъж, става блудница. Но ако умре мъжът ти, свободна е от този закон и не става блудница, ако се омъжи за друг мъж. Какво казва? Това са много силни думи, хора. И малцина хора по лицето на земята разбират, че става въпрос за живота и смъртта в Христа. Не може никой, който е умрял, не може никой, който не е умрял към закона и закона към него да се свърже с Христос. Никой, лъжете се. Никой не може да влезе в Новия Завет просто така. Ако ти не умреш със закона и закона не е разпънат за тебе, ти не си свободен от закона. Ти нямаш как да отидеш при възкръсналия. Така е. И затова този, който е възкръснал, реши така да направи, че да ти даде път в смъртта, за да бъдеш освободен от закона и да живееш за пълнота и за новия Христос във възкресението, като нов човек, който е Христос. Искате ли пак да го кажа? Искате, пак ще го кажа. Защото омъжената жена е вързана чрез закона за мъжа, докато той е жив. Но когато мъжът умре, тя се освобождава от мъжевия закон. И тъй, ако при живота на мъжа си тя се омъжи за друг мъж, става блудница. Но ако умре, мъжът ти свободна е от този закон и не става блудница, ако се омъжи за друг мъж. Така, 4 стих. И тъй, братя мои, и вие умряхте спрямо закона, чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг сиреч, възкресения от мъртвите. Чрез закона и чрез това, те, братя мои, вие умряхте спрямо закона, чрез Христа. Всъщност какво Христос прави? Чувате ли, иначе никога няма да спре авторитета на закона върху вашите животи. Христос иска да ви кръщава в смъртта си.
Той иска да бъдете с него в смъртта му, за да ви освободи от силата и авторитета на мъжът, който ви е грабнал, за да изкара на показ похотите и падението ви. Но той идва там, за да освободи неговата си. Тази, която е негова. Този, който е негов, за да бъде с него. И чуйте това какво казва Павел. И тъй, ако при живота си тя се омъжи за друг мъж, става блудница. Други думи какво казва? Ти, ако не си умрял за закона и закона не е умрял за тебе, а се опитваш да се свържеш с Христа, ти си блудник, защото няма да годиш на Божията воля, но с плътта си ще казва, че си християнин. Колко от вас ви става ясно и разбирате, че сте в грех? И те, братя мои, вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг сиреч. Поради неспособността ние да умрем спрямо закона, той умира и ни дава правото в неговата смърт да умреме и да бъдем освободени от изискванията на закона. И те, братя мои, вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг сиреч, възкресени от мъртвите, за да принасяте плод на Бога. Тогава вече идва принасянето на твоя плод. Тогава ти ще виждаш как угаждаш на Бог и Божията воля, когато си вече във възкръсване Христос и живееш, както четохме в 6 глава, като слуга на правдата, който върви в святост. Много дълбоко, много сложно. Не, лъжецо, не ми казвай това с умъци. Платена е цена, за да го живее човек. Платена е цена. Това не е математика, това не е литература. Аз не те карам да завършиш висше образование по теология и християнство. А това е животът, който трябва да го живееш. Задължително, заповед е. Защото, когато бяхме плътски, греховните страсти, които се възбуждаха чрез закона, действуваха във вашите телесни части, за да принасяме плод, който докарва смърт. Ето го обяснение. То казва, когато бяхте плътски, с други думи, когато още не сте умрели, с други думи, още сте били живи към плътта, вие принасяте плод. Ето какъв плод, който докарва смърт. Но сега, 6 стих, но сега, Агилей, или след 100 години, може би, някой така би не вижда. Но сега, като умряхме към това, което ни държеше, по-нагоре четохме какво ни държеше, освободихме се от закона, тъй, защото ние служим по нов дух, а не по стара буква. С други думи, няма как да преминеш новия завет, ако това не стане с тебе реалност и наистина не преминеш от смърт към живот, защото само Христос има способността да преведе народа си от падение в святост, от непознаване в познаване, от хора непокорни в хора синове на Бога, според духа на Бога. Тогава що? Да речем ли, че законът е грех? Да не бъде. Но напротив, чуйте какво обяснява апостол Павел. Не апостол Карамитив или апостол Иван, смешници някакви такива, които говорят за страстите, да разплачат хората, да ги накарат да се посълзят за Бога. Кой иска сълзите ти? Бог иска сълзите. За кое? За кое да поплачеш? Заради себе си. Плачете и ридайте за Христос, защото не участвате в Него и не живеете заради Него. Затова скърбете. Но напротив, не бих познал греха освен чрез закона, защото не бих познал, че пожеланието е грех, ако законът да беше казвал не пожелавай. Виждате ли силата на закона? Но грехът, понеже е все повод чрез заповедта, произведе в мене всякакво пожелание, защото без законът грехът е мъртъв. Без законът грехът е мъртъв. С други думи, ние не го виждаме, не го разбираме. Не знаем, че ни владее и вие го приемате като даденост. Защото сте абсолютно неангажирани към нищо. Това си владее света. Хората в света не се интересуват от греха. Те казват, ами какво, нормално нещо. Ти да му кажеш за грех, той го казва, нормално, аз го обичам. Аз се наслаждавам в него. А и ти в църква си така. Плачиш се от него да говориш, същевременно се плачеш от смъртта на Христос. Не искаш да бъдеш освободен. Знаеш закона, той изкарва в тебе показ и ти казваш, добре бе, защо Христос ме като воденичен камък тежи, убиваме, съсипваме, какво е това християнство? Трябва да лъжа сега, трябва да съм лицемер. Ще да бях по-искрен, по-правилен. Тук дойдох и трябва да се прави на шут на мишка, да си крия погледите, да ме виждат хората. Така ще бъде, защото бягаш от закона, който трябва да бъде изкаран на показ с тебе и ти да умреш за себе си.
И аз бях жив някаква без закон. Но когато дойде заповедта, грехът оживя, пък аз умрях. Намери, че самата заповед, която бе назначена да докарва живот, докарва смърт. С други думи, много от хората с спазването на закона, говорим за това време, си мислиха, че това ще им даде душевна свобода. Нещо, което ще ги освежи. Но това всъщност ги накара да разберат, че това ги погубва. Чуйте на това. Защото грехът, като взе повод чрез заповедта, избави ме и ме умъртви чрез нея. Тъй, защото законът е свят и заповедта е свята, правилна и добра. Тогава, това ли, което е добро, стана смърт за мен, да не бъде. Но грехът, сега чуйте, но грехът ми причинява смъртта. Чрез това добро нещо, за да се показва, че е грех. Тъй, защото чрез заповедта грехът да стане много грешен. Тебе въобще интересува ли те греха? Въобще интересува ли те това? Въобще, представяш ли си какво е грехът? Ти си мисли, че това е действие. Не, приятел, това е личност. Това е личност, която е от тъмнината. Личност, която царува посредством Сатана. Личност, която държи старото ти естество завинаги. Защото падението е личност. Да. Ти няма как да се освободиш от нея. Ама аз реших да стана християнин. Не можеш да претелиш във възкръстение и да станеш едно с него, ако не умреш за себе си. Ако не умреш чрез закона. Ако Христовата смърт не те грабне. И не преживееш смъртта, която те освобождава от греха. Защото знам, че законът е духовен. А пък аз съм от път продаден под грех. Защото не знае какво правя, понеже не върша това, което искам, но това, което мразя, не го върша. Обаче, чувате ли какво казва? Защото не знае какво правя. Понеже не върша това, което искам, но това, което мразя, не го върша. Виждате ли? Ти мразиш нещата, които правиш, но нямаш силата да ги спреш. Да. Така ли е? Тогава защо си мислиш, че няма кой да ви освободи от тези неща? Защо си мислиш, че трябва да седите в църква вързани от греха и да се криете, и да си измислите учение, което да освещавате греха по-човешки и да го слагате на пиедестал и да го криете и да седи до вас тук и във вас и да ме слугувате на Бога с греха заедно? Кога е било това в Христос? Никога. Христос е чист свят, в него няма грех. Чуйте надолу. Защото не знае какво правя, понеже върша това, което не искам, но това, което мразя, не го върша. Обаче, ако върша това, което не искам, съгласен съм с закона, че е добър. Виждате ли? Той го е разбрал. Значи аз върша това, което не искам, значи законът е добър, защото изкарва на показ мърсотията, изкарва на показ това, което не мога да направя. Тоест, той е добро нещо, правилно е. Затова не аз сега върша това, но грехът, който живее в мен. Затова не аз сега върша това, но грехът, който живее в мен. Пише го това апостол Павел по време на собственото си християнство. Той човекът е преминал през смъртта и е разбрал. Проповедника Езикой Хикс никога няма да го каже, защото той не би изкарал на тока сърцето си, защото той се вълнува ти да идваш в църква, там където проповедника е като камък. Само една жена хубава може да го развесели, само ни добри пари може да го развеселят, само един добър стандарт на живот могат да го направят щастлив. Но не и тази смърт, но не и този живот, който е в Христа. Колко от вас ще ставате християни? Може ли да станете? Няма да можете. Ако не участвате според волята на Бога. Щом сте избрани, длъжни сте да бъдете такива. Трябва да живеете. Затова, не аз сега върша това, но грехът, който живее в мене. Защото знае, че в мене сиречното ми не живее доброто. Понеже желание за добро имам, но не и сила да го върша. Така ли? Имам желание. Да, Господи, защо? Но нямам сила. И когато разбра, че нямаш сила, започнеш да лицемерстваш. Ще имам сила един ден. По-добре да свикне с това, че нямам сила. Един ден ще имам. Но Бог казва, това е плътта ти, която те заблудава. Ти не можеш да се служиш такова тяло. Защото не върша доброто, което желая, но злото, което не желая, не го върша. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее в мен. Що за народ сме ние? Хора, които нямат Христос, но нямат и греха. Що за индивиди е това? Хем нямат Христос, хем не живеят според светостта и чистотата и силата и авторитета на Бога. Не са синове, те не могат да живеят за Бога и всичко да е за Бога и само дишането им, мислите им, всичко да е за Бога.
а същевременно не искат да признаят, че грехът ги управлява и царува в тях падението. Тогава какъв народ сме ние? Хора, които решиха да излезнат против Бога и да го лъжат в лицето му. Тогава защо търсиме името му? Защо сме се закачали табели християни, когато нямаме благодата и силата и живота да кажем: Боже, прости ни, Господи. Искаме да живеем така, както Ти искаш. И тъй намира този закон, че при мен, който желая да върши доброто, злото е близо. Защото колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам по Божия закон, но в телесните си части виждам различен закон, който воюва против закона на ума ми и ме заробва под греховния закон, който е в частите ми. Окаян аз човек. Казва ли си го някога? Окаян аз човек. Стига ли си до това място да кажеш: ох, аз съм сразен, аз го разбрах, грехът царува в мене. Знам, че трябва да умра, но просто не мога. О, каян аз човек, как ще стане? Аз съм под закона. Не мога да се свържа с Христа. Христос е много далече от мене. Аз съм си в моето мене, в моето нещо, в моите пътища. Или по-лесно да кажеш: християнин съм. Бог ми дава правото да тренирам християнство. Имитация, фалш. И така се отнася дявола към тебе. Той няма респект към тебе. Той те мачка още повече. Ако си бил в света, няма ще те мачка толкова, колкото в църква. Ще те мачка, защото ти лъжеш, а той лъжите ги чита за негови роби. Окаян човек, кой ще ме избави от тялото на тази смърт? Благодарение Богу има избавление чрез Исус Христа, нашия Господ. И тъй, сам с ума си слугувам на Божия закон, а с пътя на греховния закон. И само първи стих от 8 глава ще прочетем и така ще завършим. Сега проче, няма никакво осъждение. Какво значи това? Няма вече изискване към тия. Само към тия, които са в Христа, които ходят не по плът, но по дух. Кои ходят по дух? Те, които посещават църквата ни. Кои ходят по дух? Те, които проповядват за Бога и си съдат собствения си живот ли? Не! Тия, които наистина умряха за себе си, умряха в Христовата смърт и възкръснаха за нов живот, за да живеят в святостта и плода на слугата и ходят управлявани и живеят под авторитета на Бога, като синове на Бога. Това беше част от това, което има да се говори като стандарта Христос или християни. Ще говорим още. Утре сутринта заповядайте. Още ще говорим. Ако ти позволява плътта, ако ти позволява гордостта, егото, и ако искаш да бъдеш освободен от тия неща, пречупи се. Кажи си тая вечер: пресече ме боли. Пресече този човек направо и идвам и да мразя го вече. Този човек го мразя вече. Моля те, продължавай да ме мразиш, но ела тук. Ела тук, защото Бог има работа с теб. Бог иска да те вземе от тъмнината. Бог иска да те вземе от тъмнината и да те положи в сина си. И там да живееш като свидетел. И тогава там ще ме намериш и мен и тебе и всички ще бъдем заедно. Тогава няма да говорим като врагове, защото аз сега ви говоря като на врагове. Но ще бъде като синове на Бога. Амин. Добре, нека се помолим. Боже, аз ти благодаря, Татко Небес. Благодаря ти за благодата за Христос. Благодаря ти за моите брати и сестри. Защото те наистина ще бъдат такива само в Христа, Господи. И аз, Татко Небесен, като абсолютно безполезен човек, ти казвам: Господи, моля ти, Святият ти Дух да вземе управление и власт над тях. Господи, ти знаеш, ти всичко знаеш, Татко. Ние не господарствуваме над човеците и над вярата, Господи. Но ти си ни изпратил да слугуваме със Словото на Твоята смърт и живот, със Словото на завета ти, със Словото на Христос, който е живот и истина за вечни времена, за тези, които са Негови, тези, които принадлежат на Него още преди създанието на света. Благославям името ти, Господи, всемогъщи, в името на Отец, Сина и Святия Дух. Бъдете благословени тази вечер и заповядайте утре да се видим и бъдем заедно. Добре. Само за минута може да седне малко. Как ли го търпи тая Мариана? Докато не се е покаяла, няма търпение. Сега това слово не е него, нито е моето. Това слово е Божие. Амин. Така че, когато един човек говори по този начин, това е ревността към Господа. Какво искаме ние? Един ден гневът не мога да падне върху нас ли? Искаме ли спасение? Това слово е здраво, държа се за него. То ще ви донесе спасение. Ако не сме умряли за тук световния живот, не сме възкръснали с Господа. Така че нека да живеем истински живот. Нека да живеем благословен живот в Христа Исуса.
Амин. Искам, той е ревност и затова говори по този начин. Но думите, които говорят за живот, дух и живот са във всеки, който ги приема. Утре сутринта имаме служба от 10 часа. Така че искам да дойдете в името на Исус Христос. Искам да дойдете, за да слушате думи на живот. Разбирате ли, хора? Аз мога да ви гадя, но сега Господ извадил бръчката и понеже ме обича, Той ми бие. Разбирате ли какво става? Аз съм благословен на тези служби много. Вярвам, че и църквата, която я водя, и Бог ме е повирил да бъда служител тук в нея, тя също обича това Слово. Това е Божие Слово. Ако вие го отхвърлите Господа, това не е Негово Слово, това не са Негови помисли. Ако не сме умряли, няма да живеем. Ако семето не падне и не умре, то остава самотно. Така че искам да имаме плод. Добре, Бог да ни благослови. Аз искам да направя една молитва. Айде да се справим всички заедно. Сега, неделя, след обед, ще се молиме с тях за болни. Ще издигаме Господаря във вашия живот. Но сега ще ви кажа. Искам Бог чрез Святия Дух да промени живота на хората в църквата. Да ходят по дух, не по плът. Така че ако църквата ни е жива, тя ще дойде, за да бъде променлива. Аз не искам човек, който ще каже църквата. Не искам човек, който ще каже, може така, може. Това е мъртва църква. Христовата църква е чиста, тя е жива. Така че Господ Бог е жив, Духът му е жив. Ако Духът на Бога живее в тази църква, тя е жива, тя действа и приема Словото на Бога. Нормално е това Слово за един нормален християнин. Ако вие го намразвате, това си е ваш проблем. Аз го обичам поради това, че той носи Христовото послание. Амин. Боже, в името на Исус, Татко, аз издигам великия цар, могъщия Бог и те моля, Татко, нека това Слово, като дойде от небето, да дойде в сърцето ни дълбоко и да пронижда, Боже. Да ни заведе към алтар за покаяние, да ни заведе пред Христа и за нов живот. Благодарим Те, Татко, че ни даваш живот чрез Твоето Слово, Боже. Че изкарваш, Татко, нощни неща от нас. Изкарваш, Татко, пътски неща от нас, Боже. И посяваш духовните неща, вечните. Благодарим Ти в името на Исус, че Твоят мир сега е върху нас, Боже. И ние се отидем, Татко, докоснати, променени и благословени. В името на Исус, Бог да ни благослови. Сега не си отивате, поздравете гостите. Тук имаме гости от София, от Казанлък, от Лън. Така че слава на Бога. Амин. Ще ги поздравим всички заедно, така че лате, прекарете се с тях, поздравете ги. Утре сутринта от 10 часа. Тук ли сте църква? Бог да ни благослови. Да не станете да останем сам с Вани сам, а? Внимавайте. Може да сме двама, сме живи. Аз не искам 200 души да мъртви. Двама в жива църква. Амин. Добре, Бог да ни благослови. Айде, поздравете се с тях. И утре сутринта от 10 часа на служба. Айде, в следващото да поздравите. Вие почнете, влезте навътре там, в дълбокото. В дълбокото влезте, в дълбокото.